туриш една... Пускай битката. Чакай, не, чай да те видя. Слагай първо. Не, така. Така и там. Бързо. Чакай, 3 минути трябва да минат и тогава. Пускай битката, бе, бързо, бе! Чакай, Изпира 3 минути битката! трябва да минат. Чакай. Изпира битката! Защо? Чакай Пускай, малко. пускай! Ох! Той да... Хора, първия подарък по 3 газ. Така. Хора, Последна... газ дойде спида. До спида играем, Какъв спид, бе? До спида играем! 3 минути играеш. Няма 3 минути, това са много. 3 минути. 3 минути играеш. Така се разбрахме от началото. Хора, първия подарък по 3. Ох.